Здравейте! Едно бързо видео. Всички вероятно сте чували популярния лав No Pain No Gain. Тоест, ако не те боли, значи няма да имаш прогрес. Много хора го използват в тренировките си и общо взето тренират на принципа, че ако не се смажат, тренировката не има смисъл. Това в принцип не е вярно. Целта на тренировката е да постигнем определен резултат, да развием определени качества. По-големият проблем в последно време е, че въпросното правило No Pain No Gain виждам много хора го прилагат и при самомасажа, при използването на foam roller, при използването на тенис топка, 2 тенис топки. Вчера един господин взел най-твърдия ролер в залата. В принцип много готин човек. И го гледа, мачка се, прави ни такива физиономии. И такива измъчени. Отидех, просто му казах, иди вземи по-мекия ролер. Той вика, не го усещам, нали, той не ми убива достатъчно. Целта на ролера не е да убива достатъчно. Не е целта да убива, да ни убива. Целта на ролера е да ни помогне да отпуснем определени части от тялото, определени мускули, които са натегнати и не ни позволява да се движим оптимално, не ни позволява да се движим качествено, за да тренираме ефективно и безопасно. Това трябва да бъде целта на самомасажа. Това е целта на масажа. Само че като ни масажира някой друг, той знае какво да прави, започва по-леко и така. Хората, е съвсем нормално, те не са масажисти и се хвърлят на твърдото. Даже преди време в един форум някой беше писал, че тенис топката не му била достатъчно твърда и затова взе билярдна топка. Целта е след масаж, след самомасаж да се движим по-добре, а не да се прибием. И специално при масажа, масажистите първо започват с по-леки техники, отпускат, преди да натиснат повече, преди да натиснат с лакти. Това, което виждам при повечето хора, които практикуват една или друга форма на самомасаж, е, че се стремят да имитират ефекта на това да лежиш легнал между две футболни, които се бият. Да, когато се мачкаш с нещо много твърдо и болезнено, като спреш да се мачкаш, ти става по-добре. Но не ти става по-добре, защото си постигнал някакъв ефект. Става по-добре, защото си спрял да се биеш с карате в бъбреците, както се казва. Имайте го предвид. Търсете отпускане, не търсете болка. Успех!